Здравейте, пичове! Сега почвам да снимам на един евент в Сливенкрафт. И разбира се, тук са фейлнали и са почнали да... и са сложили рест тук, където трябва да е евента. Сега съм с един мой приятел, МХФ Пик. Може да не се чувам много добре гласа му, защото програмката още не съм най-големия просто с нея. Надявам се, че все пак ви харесва. Ако има някакви проблеми, пишете в коментарите. Надявам се, че ви харесва. Това е в Сливенкрафт на Warp Minard. Тук се копаят различни благородни орове. И общо взето всички орове. Има и въглища, има и тако. Но много голям лак има обаче тук, защото има много хора, а и с тази програма страшен лак. Хайде! Дано няма някой тук. Има. Това си ти. Еми, добре. Само да ти кажа... Ама тук ни трябва сега някакъв... Аз повече нямам да правя резиденция, ако не се лъжа. Добре. Толкова се възползвам и ако почвам да не бъда сетън. Айде да тръгваме, следвай ме. Ето тук няма никой. Тук е някакъв с флай. Да, той е с флай. Да, ето го първия как е. Това на него. Нали снимам? Да, снимал съм го. Споко. Така. Сега те снимам. Айде. Също добра идея. Да снимам. Вече ги хващам всички хакери. Да, така. Ето, да, сега флайва. Той си флайва. Ето. Ето, просто ще го представям Джокър. Добре, и на къде да тръгваме? Не знам, дай сега бъде еден там. Дай направи напред. Няма никой. Айде. Спираме. Опа. Ора, в чанела ми, ако искате да играя в някой сървър, пишете IP-то, пишете тако. Пишете всичко каквото искате да играя, аз ще ви таком. МХФ Пик, айде да ходиме на Warp Jump. Да видят евента хората в YouTube. Добре. Окей. Този не е ли джъмпа, дето вие го правихте? Джъмп 19. Значи Ендер перлите. Ендер перлите не са незаконни. Тук го брат няма ми. не. Джокерс го няма, да. Да, от тази дупка. Но вече не знам как. Мисля, че не знам. Ма какво трябва тук да се прави? Мейн. След това... Това е джъмп. Да, след това има още един джъмп. Не. И тук е джъмп. Хил. Но искам да си фана ендер перлите и да започна да ги хвърлям тук, да ги наспамя. Не е време, защото може да изкажа с капия. Is it DRA? Ето тук брат ми си е пуснал някакви филми да гледа и се чуят някакви звуци. Това е скучно. Дак. Какво? Сега ще ти изпратя на те да ми приемаш. И ти ли?
опитам да видим. Аз сега ще накупя малко материали. За какво? За къщата. Аз не всички други материали. Warp Miner. Окей. Този Warp Miner. Какво? Винаги го има. Добре, брат ми, аре. Тук има още много хора. Само да ви кажа, има много хора на Warp Gen и на Warp Miner, както най-напред. Но искам админа да дойде... Будилчо е тук. Джокерс! Будилчо. Будилчо е тука. Да. Няма го той, няма го Джокерс. Го будилчо. Той е главният админ, тук той раздава ранковете. Е, умера. Да, той е онър, той тук раздава ранковете. Да. Тук ли е ония хакера? Да, тук е хакера. Той е сниман, така че вече е до там. И ти сега къде си? В къщата да взема някакви материали, иначе съм почнал да ходя. Лопати и брадви. Айде. Те паси до мен, ако искаш. Сега оставам. Окей. Омага! Брендан, ти не си на правилния джамп. То на всичките вика, видя ли? Тук мъхава пик, видя ли тук на всичките това? Не, Джем, За какво? не знам. Надела ли си? Не знам. Чакай, че някой ми пише по скайпа и вече ми видяха скайпа ютубърите. Ако искате, може да борим един голям пик, или той ще А, не ми го виждат. Да, тук скоро може да добавим един голям пич, дет ни е приятел. Но не знам, че са малко регати. Малко друг път. Само да намахнем телефона и отиваме там хора. Тук аз имам и едни приятели, дет имат сървъри, общо взето в чанела ни има от всичко по малко. В коментарите пишете игри, които искате да играя. Аз ще... Това е най-ти в описанието. Да, пращайте и Minecraft сървъри, където да играеме. Може да снимаме и това. И това е Да, може и вас да снимаме. И обаче епизода ни вече е 8 минути. Надявам се, че ви е харесало. До нови срещи. Надявам се, че ви хареса. Ще има още. Бай!